Добър ден! Аз съм Максим Бехар и ще продължа да ви разказвам за някои интересни идеи, свързани с събитийния мениджмънт. Представете си, че съм менеджер, какъвто съм всъщност, и отивам на събитие и се появявам така на самото събитие. И заставам на трибуната в Шератон и почвам да ръкомахам. Ще направи впечатление. Но ще направи впечатление много озадачаващо за всички тези, които са дошли на едно събитие, свързано с менеджмент или с бизнес. Тоест, този момент не е добър за правене на впечатление. Какво е важно в едно събитие? Много пъти, когато направили сме около 5000 събития за тези 20 години, или 5000 проекта, някои 90% от тях са събития, другите 10% са най-различни други проекти. Срещи, малки и големи форуми и всичко останало. И много пъти сме си задавали въпроса, кое е най-важното в едно събитие? Дали как са подредени столовете, дали това, което много пъти съм казвал, че едно събитие се прави от добри лектори и достатъчно кафе паузи, за да може тези лектори да се смесят с участниците. Но винаги съм твърдял, че най-важното нещо в едно събитие, това са детайлите. Ето вижте този бял лист. Бял лист, нищо не виждате на него. Един бял лист и няма нищо. Обаче, сега какво виждате на този лист? Една никаква черна точка, която сигурно е 1/1000 от процентите на този лист. Но вие виждате нея. И затова, с този пример, ви илюстрирам колко е важно детайлите да бъдат изпипани до крайност в едно събитие. Как е сложена табелката? Къде е сложена чашата с вода? Дали симетрично е разположен лектора, така, че зад него да има бранда на неговата компания или на което и да е, на което той държи. Винаги, когато започвате събития, не гледайте големите неща. Големите неща са лесни, вие сте ги направили до тогава. Когато започвате събития, винаги гледайте детайлите и помнете този бял лист. Благодаря.